даваме чак такова значение на резултата, даваме значение на приятелството. Искам да ви благодаря, на ветераните на Чавдар Троян за коректната игра, за всичко. Благодаря на моите състезатели, казвам моите, защото ги чувствам като аз съм най-възрастен между тях. За това, че те са отзовали, да покана да уважат поканата на Чавдар Троян, да защитат името на Левски. И пожелавам ви на всички преди всичко здраве, успехи лични и професионални. Да благодаря на господин Джабарски, защото негова инициативата